искам да ви чуя всички сега. Раз, два, три, мине. Искам вече да погледнеш назад в моята стая. Да, не ви чувам! Някои симулират. Не се учете това затваряне на устата само. Много здраве, че бяхме заедно тази вечер, наистина. Ние сме Пепе! Искам ви представя нашия барабанист. Това красиво момче, което шупи барабаните на дръзки тази вечер за вас. Васил Бутев, аплодисменти с него! Аплодисменти за този красив елемент, който скършва маса също всяка вечер. Сашко Обретенов. Еса. Митко Кърнев. Преродение Джими Хендрикс. Вижте, берега на Хендрикс е там. Ето, покажи. Аз съм Дидо, наистина беше голямо удоволствие да бъдем заедно тази вечер. Само искам за да свършим както трябва да попеете малко с нас. Искам всички да се включат последно в този припев. Можете ли да направите това за нас? Готови ли сте?